Макар че не по мое желание съм попаднал в някаква домова книга, както я наричат, аз не съм домоуправител, нито вие сте домсъвет, за да решаваме семейни политически скандали, както и междусъседски такива завист, междусъседска завист по повод на каквито и да било имоти. Вчера се опитах да обясня какво решение сме взели миналия път, но очевидно по научно-популярен начин се опитах да го обясня. Сега ще го обясня по-популярен, за да бъде по-добре разбрано от тези, които не са разбрали. Вие сте наясно всъщност какво сме направили. Но така или иначе процедурата, по която се отдават имоти на политически партии, е описана в Закона за политическите партии. Тя е спазена 100%. Ако си спомняте, попитах преди да вземе решението дали 100% е спазено законодателството и отговора беше да. Инициативата е дошла от един от съпредседателите на политическа партия ДПС, повтарям, на политическа партия ДПС. Никакво ново начало няма в цялата преписка, нито ново, нито старо начало има. Това е политическа партия ДПС, която съществува от много време и има двама съпредседатели, един от които е подал искане до управителя, не на Дом съвета, а областния управител на град София, и оттам насетне се е задвижила процедурата, предвидена по закон, и е отишла в Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Доклада ни беше представен от министъра, зададахме въпроси, дали всичко е 100% по закон, пак повтарям. След това зададах и въпрос, ако си спомняте, отказват ли се тези агенции от офисите, защото има отпаднала необходимостта. Казаха да. Има го и в стенограмата, и в протокола всичко това, което разказвам. И нищо друго не ни оставаше, освен да вземем решение, каквото взехме. Нито има 48 часа, нито 24 часа, това е друг срок. И за пръв път, впрочем, се учудвам, че ни обвиняват, че много бързо се е случило. До сега ние се срещахме с проблеми и се мъчихме да ги решаваме бързо. Всякакви проблеми, вие знаете, че се мъчихме да ги решаваме бързо. Оставени от години назад проблеми завещани ни. Но въпреки това, по всякакви теми сме се стремели към бързо решение. И смятам, че ние продължаваме да работим, така като гледам, май сме единствената институция, дето си върши работата. И сигурно заради това са и тия яростни атаки от страна на тези, които не са си свършили работата. И не знам дали ще изберат и днес председател на Народното събрание. И още и предишния път казах, не е проблема на служебното правителство, че не се избира редовно правителство. Най-естественото, ние седим, защото няма редовно правителство. И като гледам, не тук с най-голямо вдъхновение седим, но си вършим работата и ако някой има противните доказателства, нека ги представи. Най-естественото нещо, за което са гласували хората на тези избори, е да се състави редовно правителство. Продължаваме да се надяваме, че това ще стане. Тогава всякакви варианти кой да се избират, кой да е служебен премиер, какво да се, друго да се прави, отпадат. В момента, в който се създаде редовно правителство с мнозинство, отпадат всякакви други възможности. До тогава ще се налага да работим както работим и до сега. Интересно ми беше как никой почти не забеляза и не се включи толкова активно, както на предишното заседание на Министерски съвет. Отпуснахме близо 13 милиона, мисля беше, за Института по космически науки, изкуствен интелект и технологии към Софийския университет, на базата на който беше представен генеративен езиков модел, който е със сигурност е първия в Европа на народния език. Със сигурност сме първенци в Европа с този модел. Вече може да се води спор с Съединените щати, дали в света не е първия. Тоест ние в нещо сме първи. И на този факт
Едва между редовете вчера някой обърна внимание за сметка на квартирните спорове между една партия и между останали партии, които па завиждат, че на тях им дали много по-късно офиси, ама ние тогава не сме били правителство. Ако бяхме тогава правителство, щяхме много бързо да им дадем и на тях офис. И заявявам категорично на мене, господин Делян Пеевски не ми се е обаждал по телефона за този офис. За разлика от други двама партийни лидери или оперативен ръководител на партия, бих могъл да кажа, който ми се обади за съдействие за офис. И още не съм си взел почерпката, защото нямам нужда от почерпката, тъй като си вършим работата. Толкова и смятам, че на партиите наистина трябва да им се дават офиси, а не да стоят пред прозорците на институциите и да протестират. Те могат да си протестират, ама за друго, не за това, че нямат партиен офис. Предстои ни едно добро събитие, друга тема. Предстои ни по-скоро на вътрешния министър Илков, му предстои едно събитие в петък, което е поредна крачка за признаване на приноса, който има България за охрана на външните граници на Евросъюза. Очаква се да се подпише декларация, която не е крайно решение, подчертавам, не е крайно решение за приемането на България, пълноценното приемане в Шенген, но това е много важна крачка, която всъщност признава приноса, който имат българските правителства, така да кажем, от 23-та година до сега. Сравнено с 23-та година, всъщност министрите на вътрешните работи, които се занимавали основно с този проблем, са Стоянов и Илков, и шефа на гранична полиция, може да добавим, към тези, които са с най-голям принос. В петък се очаква в Будапеща съвместна декларация, подписана между вътрешните министри на България, Румъния и Австрия, което не е финалния акорд за приемането ни в Шенген по суша, но е признание за работата, която сме свършили. Всъщност видях и министъра на отбраната, който също много допринася с участниците на военнослужащи покрай границата, когато е недостатъчен на ресурса на МВР. 70% е намалял натиска на опити за нелегално преминаване на границата, което е три пъти. 70% малко по-така звучи, много математически, но като кажа, че три пъти е намалял натиска, по-става ясно, пак да е по-популярно, да няма много наука, затова така го казвам. И работим. Продължаваме да работим до когато трябва. Може би някой иска с непрекъснатите политически атаки и ние да спрем да работим, за да настъпи тотален хаос вече в държавата. И това навежда наистина на мисълта, че става въпрос за хибридни атаки, колкото и да не искам да използвам клишета. Но опитите да спреш да работи единствената институция в момента, която работим, няма на какво на какви други мисли да навява. Благодаря на медиите.